В живота рано или късно достигаме до критични точки, които подлагат на изпитание устойчивостта на нашата психика. Обтегнати отношения с приятел или колега, неразбирателство на работното място или семейни проблеми, без значение от вида на предизвикателството, ако искате да продължите напред, трябва да бъдете силни и да предприемете решителни действия, за да преодолеете тези трудни житейски изпитания. Звучи лесно. Все пак всички искаме добри приятели, добра работа и добри взаимоотношения с нашето семейство. Истината е, че нещата са малко по-сложни. Не е лесно да бъдеш психически силен, особено ако имаш чувството, че си заседнал на едно място и че няма кой да ти помогне. За да разчупите създалата се ситуация, от вас се изисква определено ниво на смелост и упоритост, характерно само за хората с много силна психика. Там, където другите виждат непробиваеми бариери, психически устойчивите хора виждат предизвикателства, които трябва да бъдат преодолени. Добрата новина е, че всеки може да подобри психическата си сила с изграждането и развитието на определени навици. Всъщност, всички отличителни белези на психически силните хора са стратегии, които може да започнете да използвате още днес. Те са емоционално интелигентни. Емоционалната интелигентност е крайъгълния камък на психическата сила. Не можете да сте психически силни, ако не сте способни да разбирате и толерирате силни отрицателни емоции и да знаете как да ги използвате за нещо продуктивно. Моментите, които тестват вашата ментална сила, в крайна сметка тестват и вашата емоционална интелигентност. Те са уверени. Психически силните хора вярват в идеята, че начинът ни на мислене оказва огромно влияние върху нашата способност да постигаме успехи. Неотдавнашно проучване в университета в Мелбърн показа, че уверените хора печелят по-високи заплати и получават повишение по-бързо, отколкото другите. Истинската увереност, за разлика от иллюзорната, която хората използват за да прикрият своите комплекси, може да бъде разпозната отдалеч. Психически силните хора имат предимство срещу колебливите и непостоянните, защото тяхната увереност вдъхва останалите и ги кара да вярват, че може да постигат дори невъзможното. Те знаят кога да кажат не. Когато е време да се каже не, психически силните хора избягат фрази от рода на не мислят, че мога или не съм сигурен. Те казват не с увереност, защото знаят, че когато отказват нов ангажимент, те поемат отговорност за вече приетите ангажименти и си дават нужното време, за да ги изпълнят успешно. Те знаят как да се справят с трудните хора. Психически силните хора контролират взаимодействията си с токсични личности, държейки емоциите си под строг надзор. Когато им се налага да се изправят срещу токсични хора, те подхождат към ситуацията колкото се може по-рационално. Те идентифицират емоциите си и не допускат чувства като гняв и раздразнение да налеят допълнително масло в огъня и да стигнат до по-тежък конфликт. Хората с силна психика се поставят на мястото на другия човек, за да намерят обща пресечна точка, която да им помогне да разрешат проблема помежду им. Те приемат промяната. Психически силните хора са гъвкави и адаптивни. Те знаят, че страхът от промяна може да бъде парализиращ и че той представлява сериозна заплаха за техния успех и щастие. Те внимават за промените, които се крият зад ъгъла и винаги имат готов план за действие, в случай, че тези промени станат реалност. Само когато приемете промяната, можете да откриете добрите и страни. Те приемат провалите. Хората с силна психика приемат неуспеха, защото знаят, че пътя към успеха се изгражда върху опити и грешки. Никой никога не е имал истински успех, без преди това да се е провалил. Най-големите постижения обикновено идват в моментите, когато сте изправени пред безизходица и разочарование. Чувството на недоволство ви принуждава да мислите по различен начин,
да погледнете извън границите на общо приетото и да намерите решението, което преди сте пропускали. Те не живеят в миналото. Психически силните хора знаят, че емоционалното ни състояние зависи от нещата, върху които фокусираме вниманието си. Когато се концентрирате основно върху проблемите, вие създавате и поддържате негативни емоции и стрес, които влияят зле на вашето представяне. От друга страна, когато се съсредоточите върху действията, които могат да ви превърнат в по-добър човек и служител, вие изграждате един по-позитивен и оптимистичен мироглед, който подобрява вашата продуктивност. Психически силните хора се разграничават от грешките си, но не ги забравят. Те не се сравняват с другите. Психически силните хора не поставят оценки на другите хора, защото знаят, че всеки има какво да предложи и че не е нужно да тъпчат останалите, за да се чувстват добре. Когато те се сравнявате с някой друг, вие самите си поставяте ограничения. Вместо да губите време и енергия в завистливи сравнения, можете да бъдете благодарни за това, което сте постигнали до момента. Те отделят достатъчно време за сън. Когато спите, вашия мозък премахва токсичните протеини, които се произвеждат от нервната активност, докато човек е буден. За съжаление, мозъкът ви може да ги отстрани адекватно само докато спите. Така че, когато не получавате достатъчно сън, токсичните протеини остават в мозъчните клетки и пречат на способността ви да разсъждавате логично. Психически силните хора знаят, че качественият сън трябва да бъде приоритет. Не се уморява да са позитивни. Ако следите по-продължително новините от света, ще забележите, че те представляват един безкрайен цикъл от война, насилие, икономически кризи, природни бедствия и екологични катастрофи. Не след дълго ще започнете да вярвате, че светът се е насочил към неизбежен апокалипсис и че вие не можете да направите нищо, за да го предотвратите. Кой знае, може би е така. Психически силните хора обаче не страдат от подобни притеснения, защото не обръщат особено внимание на неща, които са извън техен контрол. Вместо да опитват да започнат революция в рамките на един ден, те съсредоточават енергията си върху две неща, които зависят само и единствено от тях самите, именно тяхното внимание и усилия.